Здравейте, ние се намираме на изложение храни и напитки за туризма. Тук сме с представител на Авенди, кулинарният консултант, шеф Ники Илиев. Здравейте! Здравейте! Бих искала да ви попитам, за коя поредна година участвате на изложението храни и напитки за туризма? Участваме, честно казвам, почти от самото начало, повече от 3 години. Редовни сме. Дали сте доволни от резултатите, които сте поставили? Да, това е едно добро място, където може на спокойствие да се видиш с клиенти, които не са в работна среда и може много да дискутирате, това ще много да. А какво ще видят днес клиентите, които ще посетят вашия щанд? Те ще видят много продукти, които са адаптирани специално за хорека, all-inclusive туризма. Добре. Естествено, с малко по-високия клас. Ние предлагаме много брандове. Токани, Unilever, Rogo, това са италиански, Борфис и така нататък. Ще направим някои неща. Какви са очакванията ви за днешния ден? Очакванията са винаги положителни. Надявам се да. Много ви благодаря, желаем успех. Благодаря и на вас.